идиот, не е за камион, да е Никъде не пише, че е за линейка. Принципно и за линейка не е. Добре, за инвалиди, като него. Аз да попитам Аджеба, хубаво, а как стигнахте този камион? Моля? Питай плешивия. Хубаво, че ми каза кой е шофьор. Той, не. Да знам на кой да пише сега глобата за паркирането тук. Гледай сега как са. Сега ще ти обясна, слушай сега спокойно. Слушам. Айде, Ще слушам. опиша ситуацията. Ето я шефката с белите костюми отпред. Така. С Да, белите костюм. Да, тъй. И ние карахме. И тя Така. в момента, в който карахме, тя се държеше отзад на стъпенки. Така. С Така, това е белите истина до дрехи е тук. била отзад. Тя шефката е ми отзад се вози. Трябва да Където усеща твърди миризмата. да не казвам на какво. Няма значение. Това не е фактор. Ние това работим. Няма срамна професия. Тъй. Така, ама все Аз пак съм дамата да изгубила с белите обоняние дрехи да я отдавна качите покрай там. тях. Аз не мога да й давам наклон. На Да. кичура. И ударих в една дупка и в момента, в който ударих, чух, че нещо така клопа много силно по земя. И погледнах в огледалото и това беше шеф. И викам, Хлопа бе, аз да не съм някаква джанта, да те изпаднала. знаеш къде се изсипа. Само гумата остава Знаеш в къде нея. изхлопа на кокаля. И викам, сега си бапи пера, викам сега какво ще правим? Бързо до болница, ама тук газ, тук викам ще умре. Брата я държи и влизаме тук. И аз по бързата процедура, те слезнаха газ към болницата и аз опитвам да сме по-близо, да стигнем и да върна назад. И изджаснах в това и да. И стана Анди Бумър. Така. Тази ситуация аз не разбрах, що камион е тук. Защото се опитах да стигна по-близо, да ходят по-малко, защото той малко е кекав в ръцете и не може да я занесе хубаво. Там да ходи по-малко, да я не опусне си дотроши главата. Тая голямата трава, дето ние седим, се струва много кека. Да, бе, тази тръпа е такова ПВЦ, да не мислиш, че е желязо. ПВЦ, не ПРЦ. Само едно искам да ви питам. Според вас това механик ли е, който е за това? Не. Той дойде. Както го гледаш с жълтата каска и оранжевата жилетка и оранжевите панталони, дали е механик? Аз звъннах на телефон на механик, той дигна и каза, че е механик и дойде тук с строителния камион и нищо не помогна.